Здравейте, пичове! Добре дошли в следващия клип на Minecraft Pocket Edition. Днес ще правим урок как да оцелеем в Minecraft Pocket Edition първата нощ. Така. И да почваме. Правим един свят. Survival. Не знам къде. Го правим и готово. Така. И почваме. Както виждате, заредихме билдинг тирана. И първото нещо, което трябва да направим е да си нацепим дръвца. Понеже нямаме брадва, ще нацепим с ръка. И така почва. Събирам материали. Трябва ти поне поне едно дърво трябва да таковате с ръка. И както и в момента цепа дърва и ето вижте сега. Правим си крафтинг тейбъл, просто нещо си правим дръвца, после крафтинг тейбъл. Сега този крафтинг тейбъл фак. Поставяме го, пак правим дръвца, после правим едно такова и си правим една дървена кирка. След това става дървена кирка, само не да си правим, нищо друго. Защото с тази дървена кирка няма да ни трябва много неща, понеже ще се оправим и с нея. И като намерим камък ще видим. И така. Нужното е да имате храна и само да знаете, те, които обичат да оцеляват в Майнкрафт, само да кажа, че 10 минути, на 10 минути един ден и 10 минути една нощ. Дебакто едно денонощие 20 минути. И така, трябва да намерим бързо пещера. Трябва да си направим легло от вона, така че трябва да намерим крави. Крави. Тук има крави, заради това казах крави. Трябва да намерим овце. Виждам тук пещера, след малко влизаме. Дори можете първо да влезете, да не убивате овцата, да намерите кол. Или ако не можете да намерите кол, си направете чаркол. Фак, какъв си тия, fuck you. Крипър, shit, махи са. Крипъра ви дава експириенс. Бегай, бе. Махи са, бе. Чезе, бе. Не махни са, бе. Проваляш ми оцеляването. Така на едно кръв съм, fuck you. Ще включа това. Мода за неизроди. И така. И както виждате, вече почнахме много добре. Правим си сега. Сега си правим фурна. Трябват ни 8 камъчета. И също така правим и така 10. Трябва ни още едно така. И тук сега поставяме крафтинг тейбъла, правим една фурна наведнага и си правим кирка. И сега с тази кирка, с камена кирка копаем айрон. Не, с дървена кирка копаем айрон. С камена кирка копаем айрон, а с айрон кирка копаем злато, диаманти и такова. И сега слагаме, тук се пече чаркола и за да не гледате как се пече чаркола, да не видите такова, ще спръзна малко. И така изпече тъпя чаркол. Така. Сега, важното е да си направим такова факли и си правим факли. Сега, търсим айрон. Ето, веднага. И сега взимате каменната кирка и почвате. Айрон. И така, хора, тук поставяме вълната, да покажете, че сме намерили 3 овце. И с тази вълна ще си направим легло. Веднага. Така. И ето само тук. Вече си имаме легло. Ето като. И така вече мога пренощуваме първата нощ в Майнкрафт. Спокойно. Тук може сега да си направим чест.
Така, нямам дърво повече. Печем айрана, вече го изпекохме. Веднага си палем айран кирка. И ако искате, може да си направите айран меч, ще си направя айран брадва. Оп, аз имам само две. Добре, айран меч си направя. И така. И сега отиваме да фащаме такова. На лов за дървета сме. И почва. Искам искам да гледате този клип, защото той е много полезен. В смисъл, ако знаете, че някои хора казват, че креатив е по-хубаво. Да, хора, на креатив всеки може. Мога да си направя диаманти на креатив, мога да си купая... Мога всичко на креатив. Но живота е оцеляване. Всеки се бори за себе си. Може да играете в екип, може да играете PvP. Живота е глад просто. И така. Може да си направите обежище. Аз в другия клип, аз ще развивам това. Мога да го развивам, ще помисля дали да го развия, ако събера над 10 гледания. Ако събера над 10 гледания до сряда, може да почна да развия на този свят и ще правя много хубави неща и така нататък. Опа, добре, какво прав? Знаеш какво си извада меч? Си извада железния меч. Така. Само, че хора, аз си загубих това. Не, базикам сето тук. Така. Имаме си факлички, имаме всичко. Оп, само. Аз ще дойдох да направя. Да взема такова дърво. Да си направя чест и да си остане нещата. Нещата ето така. И така. Можеме дори... Опа. Дори тук можем да си го... Да таковаме. Да направим нещо като подслон, да не идват изроди, макар че съм ги изключил. Ще взема това тук така. Може. Ще мисля малко. И така. Какво изпуснахте? Тук в момента си правя своя стачка. Естествено няма живея в тази дупка. И ще живея, естествено вкъщи ще живея. Чакайте тук да го правя. Тук това. Да, ето така. Да е малко по-хубаво, защото в момента съм направил с краката си. Значи това ще е тук. Леко ме френд, така. И готово. Това ли е дупчетата. Тъпа е, грозна, умряла е, уютна е. Тук ще си направя вратичка да варим долу. Така. И това е. И сега чакаме нощта. Вижте. Колко е готин залез. Фак. Добре. Да варня. И понеже аз исках да видите как заляза слънцето, съм такъв гадняр, веднага тъмно, от свето тъмно, нали така. Иска да видите залеза. Той е бавен, красив, и бавен, и много бавен, и смешен, и бавен, и светъл, и вече се стъмва, и това е залеза, и светлината умира, идва луната. Сега погледнем по-напред. Как изляза слънцето или как изгрява луната. Също така напишете долу под коментарите кое е по-хубаво, залезът или изгряването на луната, или залезът на луната, или изгряването на слънцето. Гласувайте, аз не знам. Аз вече съм си избрал, но няма да ви кажа.